Кажете ми, защо го направихте този клип? Момчето искаше само, приятел ми е, и ми се молеше да го снимам. Много ми се молеше да е известен. Не е ли габра това? Той се молеше да е известен. Вика, моля ти се, снимай ма. Много ти се моля, снимай ма. Молеше ми се да го снимат. Трябваше ли вие да вземете решението и да не съм го правил аз толкова? Имате възможност да се извините, ще го направите ли? Нищо общо няма. Ще ви помоля. Еми ли го направите? Аз съм умрял. Дайте по място. Thank you.